Paragraf 110 е един джаз стандарт, но тъй като е във връзка с написан, той се нарича Take 5, написан във връзка с българската музика, затова го включихме в този концерт, тъй като е в неравноделен в равноделен 5 четвърти размер. Но все пак нещо по-интересно в световната джаз класика, което е свързано с българската музика и така Take 5. Ще му акомпанират Йордан Тоновски, Яно, Кристиян Желев и Боян Хмет. Thank you.